Sama ne podno. Jo. Це ще просто зміняє. Ляв завой, колело. Влизаме на пътя, този, който е главният. Главният път се затипи. Направо към... Дето преди 2 години минахме там, бе. Ясно, може. Излизаме извън Севлиево. Пътя за Габрово. Там пише едно село Яворец и фащаме стария път за Севлиево. Качваме Вран, дет го по-миналата година, дет го качихме и го пуснахме към Габрово. Сега ще го качим от към Севлиево, ще го пуснем към Севлиево. Помниш ли дет минахме преди 2 години, 2013-та, качихме го този бея. Само че от към Севлиево. Той е по-тежък. Качихме го, бе? Да. Сега го... Не е ли много тясно? Не, сега широко асфалтираха. И после в Габрово. И пак се връщаме в Севлиево. Пак се връщаш в Севлиево, по моста минавате и пак поемате по пътя по същия ден сте минали преди 20 минути. По главния път. Пристигате на 5 км преди Габрово. Качвате се на виадукта, те му викат виадукта, пише околовръстния път за Търново. Там да караме шампионати. Не си карал никога шампионата. Внимателно за тебе. Дълъг път, както миналата година прекарах много шимен път, списал широк, обаче курмански път е монотонен. Колко километра? 5 км и половина, това колкото да са на силите. И спушане надолу, качване нагоре, стигане на пътя, дето идва от Търново. И спушане долу за Венци. Макар и горе на върха? Не. На 1 км преди върха. Спушате Тойота Венци 200 лева. Спринт на дет ви давам старта на Купа Буката Черния 200 лева. На Шеваров мост ляво ще завивате. Нагоре Сечен камък го знаеш, нали? След моста финала го направи. След моста, веднага. Няма да завоя. На Трявна. На главния път? Влизаш в Трявна, бе. И финишираш? Не, бе. Хош на кръговото? Не, бе. Олиш долу до кръговото. И поемаш, да, проче, след моста веднага. Няма да правиш този завой. Не те говорихме. Така. Това, Бойра колко километра е? 8 км. 8 км? Няма 8, ама е къс на наш колезачен език, къс бърз. Чакай, то стана много сходен. Сейчас го направихте. Главният виновник. Аз съм срамба. Аз направих другия за Сливен. Супер. Да, ама съм сега най-черната овца. Да, чуваш ли? Чуваш ли? То да не ще показва. Добре в устата, отколкото прекрасно. Балев разбрали? Какво става? Те го прекара през Варна. През Варна го прекара човека. Ами разясни точно, аз не беше много ясно. Ами успех тогава. Там е много шампионат. 2008 Габровска ти обърна май. Да, той атакува. Радо го контратакувал с тебите. Му рясна мина контра, той си тръгнал глава. Обърна и се отида. Успех, Балев. Мерси.